Камен Донев ни е на гости. Добро утро. Добро утро. Поздравления за рекорда. 12 000 в Арена Армеец гледат спектакъл на Камен Донев. Това наистина впечатли всички. Това е първото интервю на Камен Донев след спектакъл. Ще разберем как се чувства. Да си припомним атмосферата за тези, които не са били сред 12 000 в залата. Откъси в момента. Не могат да пресъздадат, разбира се, всичко, но поне малко. Името само на един актьор в афиша се оказва достатъчно, когато актьорът е Камен Донев. 12 000 зрители напуснаха Арена Армеец с 12 000 усмивки. Човек, оркестър, гений, такъв талант няма. Неповторим. Танците, музиката, песните, всичко беше уникално. Той просто е роден талант. Той просто го носи в себе си. И това нещо го предава на всички нас. Хората на Балканите някакси различно разбират сватбените обичаи. Най-интересното е, че те се осъществяват все едно след празненството ще се умре. Това чужденеца няма как да разбере. Липсва чувството за самосъхранение, този съществен момент извежда събитието в съвсем друго измерение. Предусеща се необратим катаклизъм с една дума – апокалипсис. Самите сватбари се страхуват какво ще правят като свърши сватбата. А в смешните истории за сватбарски неволи зрителите съзряха отражението на своята идентичност. Типично българско, по-българско от това няма. Това са старите български традиции, които много отдавна ги няма. Ако ги няма, традициите не съществуваме като нация. Роднините от цялата страна пристигат пияни още от пътя и не могат да се разпознаят. Важно е да се има предвид, че от страна на булката хората са без чувство за хумор, а от страна на младоженеца чувството за хумор е предимно черно. Пренасяте във времето. Той показва нещо съвременно, нали? Говори за миналото и на откъсва от него. Напомни ни, че сме българи и че трябва да ценим българското. Атмосферата е нажежена, муха между муха. Насекомите не могат да летят заради мазния въздух от скарата и чеверметата. Прасе е сложено на масата, но е забравено да бъде заклано. Забравена булка от съседната сватба свири на цимбала, за да спре да събере пари, да се разведе. Настоящата булка, ето я зад картината, тя е скрита, продължава да вика, да, съгласна съм, 2 часа след церемонията в гражданството. Постоянно и напомнят с една камбана, че е бременна, а кошерки на твърд хонорар чакат плода да падне между Дайчево и Еленино коро. Представлението ще се играе отново на 18 май. За Здравей България, Ивомира Пехливанова. И с този кратък откъс успя да развесели всички тук. Наистина поздравления. Как ги измисля Камен Донев в тези ситуации? Ако сметнем, че хумора е най-великото проявление на интелекта, от интелект и от сериозност ли идва това или напротив? Как се дава? Ами, знаеш, той отговора на този въпрос е, може да е много кратък и може и да е много дълъг. Аз ще препрочета краткия, че чувството за хумор е начин на живот. Когато човек се настрои да гледа на света, да го анализира, да го възприема, да го тълкува с чувство за хумор, тогава неговия живот върви по този начин. Винаги ли го имаш? В живота си имаш ли го или го дисциплинираш за целите на изкуството? Ами винаги го има, винаги. Аз по този начин се развивам, смея да кажа. Когато едно нещо, една ситуация я развия през призмата на иронията, на парадокса, на абсурда, така смятам, че така се чувствам добре, като живея. Има ли така в твоето семейство? Нали някой викрено разказва за баба Зевзек или дядо между Дайчево и друго хоро? Моите родители, баща ми почина, светла му памет, той беше със страхотно чувство за хумор, майка ми също, дядо ми, помня го, и той имаше чувство за хумор. Нашия род, да. Има си го това? Имаше, да, има. Има си го това. Чия беше идеята за Арена Армеец? Защото е доста смело, като тук вече под организационно-техническите въпроси да попитам. Доста смело, 12 000 души на театър не са били. Все ходеха много хора, имаше един период на НДК, като се продаваха сутиени вътре, освинваха се туалетните и имаше концерти в един особен жанр, планетарен. 12 000 души не са били на театър, наистина. Еми, сега... Кой? Моя екип заедно с моя менеджер Сузана Василевска, едно момиче, което стои така изцяло зад организацията и въобще зад
зад моя труд на сцената много сериозно. Заедно решихме да направим това нещо, защото мащаба на проекта беше такъв, че изискваше много голяма зала, тъй като е много скъп. Производството, организацията, репетициите и много-много други неща. Ще има ли пак? Да, ще има на 18 май отново в Арена Армеец. И живот и здраве. После смятам да направя и такава театрална версия на представлението, с която да пътувам из България. Първото излизане на сцена, пак искам да се върна към първата част, преди техническата и преди рекордите. Първото излизане на сцена, помниш ли го, имаше ли страх, имаше ли стрес? Въобще, кой откри Камен Донев за сцената? Знаеш, много интересно ще ти споделя нещо. Сцената е там, където човек реши. По повод това се връщам много назад в моето детство, когато в квартала, в който израснах, квартал Локомотив в град Русе, при баба ми, имаше една площадка и на тая площадка децата организирахме, аз се организирах всякакви такива представления, силно казано, да речем забави. И тогава цареше страшна еуфория, такъв невероятен дух на желание за нещо, за изява. И смея да кажа, че това е първото ми появяване на сцена. Макар да не беше в общо познатия смисъл сцена. Какво правехте? Как се забавлявахте? Дори не помня. Какво измисляше да ги разсмиваш, да ги плашиш? Дори не помня. Не знам. Правехме танци, песни. Аз си измислях филми, лъжех, че съм гледал някакви филми и ги разказвах. Импровизираше ли пак? Да, защото тогава много малко хора имаха видеоплеери. Викахме му видео. Той и аз лъжех, че някой има видео и съм гледал някакъв филм и те казваха, ай, разкажи. Аз разказвах. Естествено, измислях си го за кълбойци, индианци. И така, това са били първите по... Но тази сцената е там, където си решиш. Да, абсолютно. Аз, моя професор Азарян, въпреки че тук много хора говорят за професор Азарян, без въобще да са работили с него и да го познават, аз съм запомнил много неща от него, но веднъж той ми каза, Камене Майна, знаеш ли, към моето момче, актьора му трябва една електрическа кружка. Нищо повече. Просто да се вижда. И можеш да бъдеш актьор навсякъде. Стига да го можеш и сърцето ти да го иска. И това е страхотно, страхотно казано. Това е една много силна метафора за нашата професия. Че не е нужно да си облечен с най-скъпите дрехи, да имаш най-невероятните осветления и декори. Много е важно това, което казваш на хората. Какво им казваш? С какво ги докосваш? Всичко друго са глупости. Откриваш смисъл в това, което правиш, виждаш реакцията на хората. Зарежда ли те това или те смущават? От скромните хора с изключителен талант. Даже думата зарежда не стои тук на дневен ред. Бих казал, че направо осмисля. Дава смисъл. То ми осмисля живота. Аз и надявам се и моите колеги, които се занимават с тази професия, сериозно и отговорно, ще ме разберат. Пък и хората, когато човек прави нещо, което дава на другите радост и някакво, как да кажа, смислено преживяване на тия 3 часа, в които сме заедно, това е смисъла. Затова живеем, да сме един до друг и да... Така. На финала сме, мислиш ли, че ще поканят на сватба? Мене ли? Не са ме канили и ме канят, но виж, аз никога не проявявам такова остро чувство за хумор, за ирония в живота, защото... Хората успеят ли да го разберете, да го понесат винаги или някой път с нещо обичиви не могат да разберат? Ами повечето успяват. Има и докачливи, но тях, как се казва, са оперирани от чувство за хумор. Те не са виновни. Паднало е между дайчовото някъде и кое беше. Това, когато човек няма чувство за хумор, той не го разбира. И това има нещо драматично и нещо примитивно еуфорично, като с тая музика, за която говорихме, да я наречем направо по-фолка. Тая простащина, която, за съжаление, вече полека-лека си отива, нанесе много сериозни поражения. И аз съм щастлив, че в зала Арена Армеец имаше интелигентни, чувствителни, умни,
хора, каквито съм искал винаги да срещна. И хубавото е, че освен, че те осмислят това, което правиш, със сигурност и... Всичко е взаимно. И ти им даваш смисъл. Всичко е взаимно. Много ти благодаря. Успех. Ще се радвам пак да ни гостуваш скоро и да разкажем повече от... Има много истории в Камен Донев, не само тази от Русе с първата сцена. Любопитен съм пак да си говорим и ще върнем лентата назад, ако нямаш нищо против. Добре си дошъл винаги в нашото студио. Благодаря ти. Благодаря. Мерси.